Чакай, че тук не виждат. Ма те мои не играят. Не, просто да ни гледате да ни трипа според. Да. Беше ясно ще направя, ама просто по-добре да влезем, защото ако сега купуваме Макс, ако купуваме брат ще е по-гадно. Ей, че тука. То вътре ли? То не е вътре. Елате, някой от този бок да гледа. Ей, тука нагоре. На този дроп надолу. Е, това е дървеното, Ще бати го пак, ако не трябва. Макс, хубаво бе, брат, добре бе, защо? Добре. Ще трябва да пусна маска. Да, пуска маска. 180. Къде? Аз съм знам, че да. Пуска маска там. Гледам дали ще се пае там. Не, бъди бок. Да, точно там е. Нок съм. Точно къде да. Стигаме справяте, защото полуда. Мита някой, мита. Нямам биг. Мита и миска мака тук. Хилве се. И аз съм. 3 боби ще сплащам. 3 боба и 2 бига. Хидик. Аз съм 4 с 2-4. Аз съм 4-1-4. Дадох си тухата на дай. Вземи, да. Към мога пусна маска нагоре. Просто. 60-90, 3 слайд на мен. Елата. По-добре в зона. Драхвам. Аз съм на По-халер даче. съм. Даче не те виждам, даче не те виждам. Ай, не тъпшам. Ники? Найс. Тук има сол, тук има сол. То му бях набил май. Трябва поп. Някой биг да мине? Аз имам 2. Няма, аз имам един. Тук има хай над нас. Не го хитнем дори, уоу. Крак. Хай. Ай, къде е хай? Вики да гледам. Над нас. Чакай да пусни кона, моля. Чакай да... Ела, Ники, ела. Я полете долу, да. Гледай. Хай, вижте игра, как ще игра нас. Вижте хай, трябва по някакъв начин да сме по-тях за да домиране. Да, ротейтам. Оваци. Да, трябва да пусне маска през прозорец. Така трябва да пусна. Това не е прозорец. Пускам. Не мога да я пусна, бе, брат. Найса. На двата Ще играят. Не, Че отбрали се. Ники, скоро съм. не, да, ще ме. Мога пъти ни изплаща. Да, починеш. Игра. Пред нас има хора. Трябва да пусна маска. Давай. Пускам. Пускате бърфо по-рано. Паднах надолу. Добре. Среден лея работа, защото ме е бахта. Аз не мога да е на вас. Не мога. Просто и да стане, не мога. Нимбик. Искаме, имаме с Нимбик. Махни си марка. Добре, аз съм отзад отгоре, Данчо отгоре. Да. Това ми е усеща. Аз не мога да дойда. Това Макс. Защо само нас трябва? Аз съм фронт-вол. Много напън се напън. Не, паднах на дървото. И аз. Не мога да се мъча. Моля, дойдете. Имах много тимове около нас. Тук зипай. Идва. Що? Не. Да ти направи. Да. Играят ми. Зипана фанах, искам фанах зипана. Елате и пускам боб. Ето, пускам боб. Моля ви. Да. Лепи за кил. Не тичам и се могат да прави такива неща. Сол! Бе, Данчо, то беше сол. Нямаш как. Елате на мен, дайте ме. Боди? Взех боди? Нищо не взех това боди? Елате на мен. 3 боба имам, нов боб взех. Няма мац. Да, на. Ти дърво. Ти хардо. Дай ни Данчо хардо. Аз гледам. Елате, 10 старпа. 3 слайд. 10 слайд. Още. Имам много мат, Данчо, къде си? 100 дърво имат. Зад, никва. Набивам 40, пускам. 80 дърво имат. Игра си. Отгоре. Сестил. Да, тебе съм. Ставим бобил. Има чак. No мат съм. Ооо, вземете му, надавате мен. О, да. 8 бил съм.
De мен Ja, някой. прямо. Merci. Няма, вето. Тук, да. Спрей, тук. Тука? 30 лайк. 30 лайт, 30 лайт. Я сме ли хвайт. 40 на дори. Спрей, го. Спрей. Много ми набих момчета, дето нас. Нямам хила. Да, продължим напред. Да, на тебе съм. Нямам хила. Имам и аз боб, аз пускам боб. Пускай. Трябва ти? Да. Боб. 100, 30 лайк. 30 лайк. 49. Мац, имаш ли? 10 дълга. Ето. 3 вдали сме, 3 вдали. Да, 3 Ме дървам тук, долу. 100? Найс. 30? Не. Бе, кракна? Кракът, един едно? Не, човек. много добре. Еймбоп. Да, чай, че не тук бат се строи като лайна. Пускай боб. Игра с внимание. Не чакай. Не, и помня да се пусни бобче просто. По-добре, Дани, по-добре да сплашаш, Дани, по-добре да сплашаш. 4-3-2 съм. 4-2-2. Пак сайти не един. Това скрепи дойдете. Маска не мога да пусна направя. Не знам. Ето тук е лека маска. Дървот. Бокси. Не е нужно да ме трипал с 1000 спрева. Дани, спаши пак, да. Гледам за зона. Поне че няма да мога пусна маска на врата. Да, не ще трябва. Не ще може. Ще гледай кай, бачи, ще гледай кай. Дай сега, пусни леко ляво е тук. Пусни веднага пусни. Дани е файн. Вие сте заедно, найс. Да, съм заедно да гледам за кил. Кракам те псал да е. Найс. Мити кемка. Мац. Ела. Качваме един нагоре. Да, не сме секна хай обаче. Добре сме тук. Не спири да тарпаш. Казвай, аз имам 4-2-1 и половина. Мац съм. Така. Трябва да ми? Не знам. Дани, такова и тарп. О! Ти кидай ли го това? Не, аз гледам Дани. Както ми страна помощта на църква. Не, Добре, сега да се пълна бак. гледам за какво. Ай, бе. Гордо. Леки тук. Дай, ела. Откъде да спрем? Дай се маска. Имам 4-2-1. Тук ще го изтичам, ела. Скочи. Найс. Само и не скочи, Дани. Дани, човек имаше на тази. Вече ми влизат в бокса. 3 Да, мата. се долу. Долу е. Окей, пуска ли си? Долу, Не, въпросът ще е. съм горе. Спокойно. Чупа. Не мога минал цъп. Спочни, Дани. Ела. Дани, един бик. Взе по-ограм. Дани. Нещо на хард. Моля те, братчето. Имам. Не може. Пулбос. Той ми сложи клон. 150 набих. 120? Да, не. Нищо. Просто да си играю и някакви не дам. 120 бе, човек. Леле. За тебе, Данчо. Данчо, тук за тебе. Найс. Стефан. Няма Макс и маса. влизай. Човек. Нямаш патрони. Нищо нямаш. Ще умра зона. Найс. Да, точно това. Имаш тайфа. Влизай, маска. Топ 4. Долу. Ще файт. Ще умреш зона. Тук трябва да трипоспане. Тук. Зек. Бе, било Не, вече сме на. Дайте да схина ми да ги файтна. Аз имам 2 бола. Пускам. Няма пусто, защото не е план пусто, пак не се. Да ги файтна. Не може да ги. Трябва да направим пред. Добре, някой ме файт. Тук няма, ето. Трябва да махам. Няма ги. Дайте някой други трябва да файтна веднага чисто. Елате. Тук нагоре. Вижте ме? Да. Трябва да ме дърпи. Дай. Дай. Найс, къде? Е, тук ти е до нас.
Други тим, кракът. Става, на мене бокс ми. Наносай двамата, наносай двамата. Наносай. Дай. Наносай. Още отзад. Моста сме били още, бе, брат. Дай си. Дай си още ме било и не си взех кила дори. Взех Това едно. погнеш, да? Добре. Как си правиш? Това ми е толкова. Не. Боб. На рампата беше. На тази детенцата рампа, дете си. Всеко не го намериш. Не, няма попна сърджа, трябва да няма сърджа. Има. Що не спира сърджа? Дай, не попна сърджа! Ма фално това вкъщи, защото е доста по... Взех монитор. Къде е? Не виждам къде е. На мен е. На тръка, 30 лайт, 60 лайт. Аз съм дет. Си 83 лайт. Моля ви. 83 лайт. Трябва да взем трък. 83 лайт. Момчета, моля ви. 20 лайт, дете. Найс. Трябва да ме дигнете, аз съм дет. Тръка, бързо тръка. Да, чужби го Ето направим. на Марквам бойт. Вземи всичко, бяга назад. Друга зад 20 шут. Имам 21 шот в комп. 100? 30? Найс, момчета, holy shit. 40 патрона. 860. Стига. Дете. Найс, финиш. Найс, много ход. То не е много. Няма смисъл. Кажи хом, ти имам сега. Но за едни патрони няма ще рискувам цялата игра. Не може. Как се трипа Тия справя. са матчни играят. Не, далеч се. По-не, не се. Далеч се. Етни си коновете. Много хора не трябва да ме свърши в момента. Много хора зачвам, брат, моля ви. Спокойно. Чу. Още не сме взели плейсме. Да, Точно за това да не играят ли правите. ни? Не мисля. Не се ли повече? Аз не стрелям по никой. Значи ще трябваше. Не, чу. Мисля, че Ники стреля просто. Тия- Не, аз нямам, аз не съм с Юри. Колко патрона си, Ники? 40-35. Това маска буквално в лицето ми. Някакъв, аз имам Фюри с 30 патрона. 30, сплитвам. Лека, блека. Значи чува ми даде 13 патрона. Не, ми... Не се пакване. Там искаме тук хората да се боксаме тук. Пускам маска е тук. Къде? Да, вътре, не, значи, моля те, направи още Научил. още. Къде си? Вие ще имате сърч до края на играта на момчета. Тук съм. Има визиплайн там, така че внимай. Гледай се от това бокса, не. Много ме е страх в момента, просто гледам стените да не ми ги щупи някой. С моите сила не е по-върат. Крайно време беше. Не те фул справите. Ето тук няма после маска, леки. А не беше ваше? Имаш, не, просто има запален, не ми да. Имаш някакъв карт маса, имаш. Много. Пускам. Три. Два. Хайде, взем. Найде. Тебе Дай си. И... Не, Боб. Нищо, точно. Ако чупат, не. Не. Там видите как да мога да изличите, знаете. Може без маска. Да. Кой? Ще умре сърджа след малко. Да. Не трябва шапа. Не, лай. Искам малко повече. Там трябва по-нагоре, само момент, скоро сме по-нагоре. Но тук сме заедно. Не знам, че това е По-нагоре ще тази. да дам. Няма, верно. 16 босме. Поклонник има 4 горе, пак нямаме сърч. Буквално сме да. Пускам. Внимай. 70? На теж пълно. 20 лайт. Ела, дясно, зона играе, Не съм в зона. Беше ме. Чопната. Той така ме брат. На тебе съм, бокс. Това ме дървато, гледай за ти. Одни бобче и никто не даде ни пик. Ни бобче.
Чак долго играеш? Кракнат? Нямам патрон, 20 патрона, брат. Има бързина, ела. Има такова, ела. Не мога. Само дървам, само дървам. Имаш малко. Влезай. Ела. Маца, 10 маца. Не умрял един. Взех скил. Имам бик. Боди, виж, боди, Дани! Данчо, боди, виж. Къде? Абе, брат. Взеха го. Не Бигове. видях, просто не видях. Хубаво. Значи ми. Ела. Ники, видяш ли ме хареса? Не, Имате още 10. да. 20, 50, 20. аз не. Ела боксим. Съм се много, боксани. Двама, трима с Тук нико. трябва да гледам някой. Тук спаш? Кракнат? Найста зона, защо сте 27? Чупи. Се... Моля ми, не му долу. Ела, долу. Пуш, клетнете. Имам маца. Начо, Ники, два бият се, много не ме. Виж къде си. Тук се го. Взех! найс. Що? Взех кил. Още по-добро. 100! 100! Еба. Долу. 100! Катана! Убиха го. Много бойте на мен. Бак, Ники, бак. Дава на мен, Ники. Не мога. Имам маца. Много хора имам в бокса, Много кил е, 7 кил имам, Данчо, 7 кил имам. Holy fucking фрак направих аз. Тани? Да, бе. Айде. Имай, много Топет, много, всички са катани, всички играят с катани, като рад. Просто бил и удари. Да, стой с тебе, Данчо може да се построи с тебе. Да, чил. Виж къде кува топ. Топ 5. Си още. Бате, какви са тия простоти, бе. Топ 5 още, найс. Катана. Вземи Не катана. му трябва. Той ще стара. Много мати имаш, може да топ 2 да стара. Виж, найс. 4, 16. Чаем се. Моля да си играете заедно. Нямах толкова много неща. Дай на дървото на тебе. Вероятно сте? Не виждам все още. Трябва ми някаква лайта, не трябва, имам 2 баба. Да ти спрят майка. Колко? Пускайте един боб. Бабове, бик. Пусни, че мой на дилей, мой има дилей, пусни какво. Някакъв мас пред вас. Точно няма къде гледащите. 4-0-2 съм аз. Пак бога бак, Макс. 4-0-2 съм. 4 ето има. Топ 16 тъпни. Да беше масата. Да, има ли откъде? Не от тоба. От мене. Пускайте на маска. Не знам къде съм. Не ще няма удар. Че тук са много набани. Ще трябва да изтичате 2 бокса, према за мафарите маска. Само щупете и това сте малко направи. Един бокс нагоре, да? Добре. Брат, какъв е шанс, бе? И сега там пускате маска. Да, пускай. Гледайте, добре. Тук това ще го тапнете, Дясно са, трябва дясно да правите, знам така. Добре. Отиваме Ники. Играйте малко. Добре. Мисля, че един бокс ви трябва да направи. Гледайте да направите бокс направи, на сезона, един бокс направи. Гледайте всички да е ваша. Топ 16 все още, Това е нашия. Не нашия, Моля, това е нашия. гледайте. Имам 4 дърва. Добре. Още го дай на карта. Това да направи. Дай. Добре, вземеш. Тук някаква марка гей. Добре, вземи си сайфън, взели го? Да. Добре. Марка гей. Трябва да пойш. Не, нищо. Трилите лайк. Много. Нямам патрони, дет. Днес. Ще го вземеш това финиш. Чупиш пола отгоре. Да. И пускаш маска напред. Няма Маска. Идеално. Добре. Стой халер. Добре. Ето тук си добавиш. Идеално. Купил съм на мене, брат. Тук го тарфаш. И аз дай интера. Ти имаш? На тебе има боди, има тракът, 3 лайт. Трябва да отидеш напред. Още 3 лайт. Изтичай напред, Ника е там. Да. Идеално. Тук си добре. Напред още бокс. Да. Метали. И не гледай си това, пухни бик. Пускай бик. Ники, бик. Пускай бик.
Защо Той да... да бутон, тук ще тичате, да знам, тук ще тичате. О, Найс. Пускайте боб, пускайте един боб. Трябва ли? Да, топ 12 още, много малко солта, много малко трилата ми. Даже не знам да има трил. Тук ще трябва да изтичате и да го запнете. Изтичи направи, Ники, изтичи направи, моля ви се. Изтичи направи и тарфайте просто. Колко маска? 400 дърво. Трябва да... Тук малко трудно ще се става. Добре, да си пресне много добре, да. Добре, много добре. Добре. На мен? Не му играйте. Мисля, да. Найс, браво. Фопари, моля. Играят. Добре си. Добре си, трябва да направи точно. Играя лайк. Добре. Сега съм правил. Добре. Пълна назад. Пълна е там. Не знам назад, там просто... Ще трябва да си така. Окей, найс. Браво. Не го играй. Окей, направи. Не мога. Дани? Дани, моля. На тебе да. Трябва да го изтичате това, Малко горе страна. Да. Трябва да тичате. Да изтичам прави само. Е, точно. Стой кон, суиши кон и тарфи направи. Играйте ме. Макри са там. Ти направи. Добре. Да, няма. Играй, топ. Няма. Окей, още бокс направи. Найс, топ 5. Не мога. Да. Да, чувствам, че... Ще трябва да го стичаш направи. Играй зона. Спри, играй. Да. Ще ще играеш зона, просвета. Топ 4. Браво бе, Николайче! Мога пусна маски сега. Не, ще пуснем по-лек. Смечем малко по-назад. Ти шефа. Не, ще пуснем маски по-назад. Мога да го чупим това дърво, че ме дразни. Аз им 170 патрона да съм. Моля. Не, като ще да пусна. Видя го това. Окей, неш. Мац. Много здорови, убиха Да, много би флешта. Точно защото исках да сменя на Hardmats. Ти ще фари маска нагоре. Точно нагоре ще фари маска. Давай, Това. Ще нагоре хвари. няма Точно по-рано. Найс, къде? Месата. Маси. Да. 13. Ето, аз стигна, бъде. Тук им играят, Нищо не... Не, какво става? Чак. Гледай за това. Чупати, Играт. Ники, ела. Поставя се. Точно. Ела, Ник. Поставя се. Що? Боксово? Гледай. Не. Как стана това, бе? Ти нормален ли си? Аз колко му наби? Ето. 3, 2, 2, 1. 35 слайд. Не, без камерсата. 4 слайд. Умрям. Набиха ми 2 каски тук що. Гледай за финиш. Вътре финиша. Финиша е вътре. Финиш. Кракна, 4 с крак. Те са в зона. Памети. Ето къде? Има едно към следващото. Не, Нокната не мога да трябва да поставим, това ще го спре. Дигнах го, да, вдигнах. Това ще го. Да кракна пак. не спирайте. Има нок. Взех. Не го взех. Как не взех нито един, не взех килата, взехме кила просто. Смисъл, ресаха го и не взех пак кила. Пуснете маски там. Не. Няма смисъл на едит. Не Не мога да го едит на това. И аз почнете. Дан ще спочна също. И аз ли да пускам? Да, бе, да. Да, трябва да пусна това. Пускай маската. Още е рано. След това обаче пусна. Кон. Аз съм много на това. Спокойно съм. Без притеснение, Ники. Побете хилове, каквото можеш, побете. Един пул на мен. Ники. Аз си пия си пиво до вас. Пуснете ме само горе. Не, имам проблем, трябва да минем отгоре. Само.
Drži, Dani. Ova. Odijao sam i nam. Kažu se na gore, tičem. Perfektno sam na gore position. Čekaj. Staknuto mas. Nemam kartice. Ima mas, samo me pset. Hard set. Novu, maksa, a sam maks. Pritam, Dančo. Daj. Max. Ovom. Etko vi ste max. Puška maska na gore, prosto na gore. Puška te pobrzo. Evo tamo. Ti sam ponovno dao. Ja sam na Dani. Kja telefon. Dani sam na Dani. Evo Oko to samo do tarfom, oko samo do tarfom. No, ja sam 5-3-1. Daj mi metao. Zere. Hop na njih. Ucijetam box. Majce. Jo, Puška nešto jasno. Cijeli sam utrfa. Nije minitas. ne, već novo. Više Dančo. Šta da tičemo, brate, šta da tičemo. Puška spašuje. Igratni. Šta da puška spašuje, šta da tičemo. Ja sam rat. Ne, ja sam. Ne, malo te ne stroj. Vata na mene. Pravnjak fizo bi koliko jas. Na tebe sam. Harmac, imate neko. Zgoro. 100 drvo. A 100 tukle. Eto. To, tako. Dančo me tamo, molim. Da sam do, ne za njegu, hvala. Vata na mene. A sam tukam. Tuk sam. Bokom box. Prevatni. Da. Dančo metal. Poslije, ovo što mi treba, vata na mene. Sad ću ga da. Boksu mi. Trima sam mi boks. Tiri mi skoči prosto boks. Sredimo da oče. Dani, malo došao me. Top 5 muče, top 5. Perfektni sam. Nijem kudam. Zove smo će ne vidim. Sad ću ga. Ne, ošte Imam malo. kart, znaš. Start. Spremam go? Go. Zehaj go, mak. Daj nam puno bak. Puno bak. Kačite. Ne slizam do ova. A ne. Dek. Ćete sparaš da? Ja sam slučio. Da, što treba sparaš sam. Ja snimam kad si me hoćem bili bez sad. Top 4 si samo. Top 3. Top 3, unikalno. Top 3, znači ima 2-3 ultima. Prosto igraj si masu potpuneš. Top 6. Perfektno. Nice. Bravo, momčeta. Bravo, be.